Здравейте, слушатели на Рацио Подкаст. Аз съм Васко, вие сте с Интералия, предаването ни за изкуство, култура, общество, всичко от мейнстрима и много от извън него. Тая хубава българска дума мейнстрим. Ники, радвам се, че отново с теб имаме възможност да си поговорим този път в месеца на роботите, роботиката, нещо подобно. Ние ще си говорим за антироботи, антироботика и разоръжаване и за целта, за да демонстрираме колко много сме на тема невисоки, а ниски технологии или low technologies. И двамата сме с лаптопи, както никога до сега. То е ниско просто. Да, ако се придържахме към в този случай духа на това, за което си говорим, най-вероятно сега пред нас щеше да има по един тефтер пълен с записки по темата. Защото тя е много интересна тема, основно поради причината, че ние, поне в нашия живот, струва ми се, нашето поколение е силно вманиачено от високотехнологичните решения на всякакви проблеми. Аз си спомням, може би едни от така по-първите ми съзнателни спомени като разумно същество, са свързани с това как компютрите бяха само в компютърните клубове, даже реално едни от първите компютри в нашия квартал бяха в един радиоклуб, който имаше 4-5 компютъра, даже не знам какво друго са правили, освен да цъкат на компютрите хората, но изглежда някакви неща свързани с радиото. И колко много се трансформира живота в следващите 3-4 години, началото на 21 век, когато общо взето в повечето домове започнаха да се пръкват домашни персонални компютри, разни пиратски игри да се раздават на дискети, нещо, което по-младите ни слушатели най-вероятно не са виждали, освен под формата на иконката за запазване на Windows. Не съм сигурен дали само на Windows, може би общо приетата иконка за запазване. Високите технологии винаги са били много яки до степен, в която нали, вече влизаме в 3D симулирана реалност посредством очила и някои хора дори ни обещават, че скоро ще гледаме телевизия с такива комплекти за гледане на телевизия, в която се буквално потапяш. Нали, имерсивна телевизия, както обича да я наричат, чапат, отново на чист български. Ниски технологии. Както изкуствен интелект може би нарича тази имерсивна телевизия. Вече нещата стават много, много сериозно, много хай-тек наистина. Еми да, всичко е високи технологии, високи скорости, високи обороти и така нататък. И малко се налага от време на време, както ние ще направим в днешния епизод, пък да забавим скоростта, като част от нашата поредица, посветена на бавното живеене, изобщо на бавната философия, и да си поговорим за точно обратното. Бавни технологии, едно течение, което практически се противопоставя на цялата тази мания по ускоряването, която, както си говорихме и в предишния епизод, посветен на бавното кино, и в епизода преди него за бавните наративи, бавната литература, и епизода преди него, който беше манифест на бавния живот. Три епизода, които естествено препоръчваме, ако ни хващате от средата. Нали, няма да загубите, ако чуете първо този епизод, но със сигурност хвърлете им око в YouTube или ухо, в която платформа обичате да слушате, и на тях. Та бавни технологии. Това беше всъщност идея, която не знам как ти хрумна, но е точно това, за което искаме да си говорим. Та кажи, може би, ти твоята връзка с бавните технологии, откъде идва? Да тръгнем там, че търсихме нещо свързано с технологии, са пак, нали, като тема, за да го вържим с концепцията за този месец. На мен ми хрумна, че сякаш става популярно последните години, може би не само години, може би по някакъв начин става популярно по-отдавна. Едно движение е свързано с, както казвате, бавни технологии. Аз поне се запознах с него през един сайт, блог, списание, дори може да се каже наречен Low Tech Magazine. Тук става просто за Low Tech, което пак е близко до бавното, до slow tech, нали, което говорихме. Дори, може би, няма нужда да задълбаваме толкова дали има разлики, нали, няма, не са като музикалните жанрове. Нали. Като всяко движение почва да се появяват разни вариации, да, които са същото, ама различно. Но да кажем, че сега като говорим за бавни технологии, за, няма да казваме, вероятно, ниски технологии, не звучи много добре на български, но low tech като обратно на high tech, като чуждици, които малко са се, малко са навлязли в езика или много. Попаднах, не помня
точно къде. Може би някой ми го е пратил преди години, Low Tech Magazine. Ако напишете lowtechmagazine.com.com, ще отворите този хубав сайт, който всъщност поне мен ме, сега отново говорим за low tech неща, обаче ползваме компютъра, нали? И тук трябва да отворим една скоба и да кажем, че няма как всичко да е low tech, или поне не искаме да кажем, че трябва всичко да е low tech, някои неща, high tech неща си, нали, няма как да имаш low tech техника в болницата, примерно, за да лекуваш, спасяваш хора. Желателно е там да ускоряваме темпа на развитие, ако искаме да се справим с този проблем, да, който е устаряването и влошаването на здравето, болестта и така нататък. Да, това забавяне на технологиите не е толкова като някакво противопоставяне на всички нови, съвременни комплексни технологии, а нещо малко по-специфично и може би е точно свързано с предните неща, които си бяхме говорили, като цяло този по-бързен начин на живот. Сега, може, аз бих казал, че има две дефиниции на low tech или дори на slow tech. Като едната е малко по, може би, по-икономическа и политическа, другата е малко по техническа просто. Mm-hmm. Да кажем, че едната си е техническата просто като по-прости ретро стари технологии, които могат да се приложат и в нашия свят. Много примери, включително доста от тези, които са в Low Tech Magazine, списанието Low Tech. Те, между другото, имат няколко книги издадени на хартия с статии, които са издавали на сайта си, са публикували на сайта си, но ги имат и на хартия издадени, ако някой се интересува случайно и търси на хартия нещо по-низкотехнологично вече. Това е съвсем нискотехнологично, да. Нали, на хартия. Да, да. Не, че мога вкъщи, нали, да направя една книга аз, поне някои хора може и да могат. Но да кажем, че е определено по-нискотехнологично, колкото на лаптопа, чу да се чета статиите. Нали, доста от тези примери, които човек би видял, са свързани с градинарство, например, или не само, и транспорт. Тоест тип техники, примерно за напояване или за засаждане или за обработване на земята. Да, като цяло неща, които сме правили преди векове, обаче и продължаваме да правим, но използваме много съвременни технологии в тях. И пак пак отварям една скоба, аз поне не казвам, че е лошо всички тези нови технологии да се ползват, но нали, даваме една малко по-различна гледна точка, защо това лоутек движение добива популярност, да, без причината за това. И тук всъщност идваме до другата, до по-разширената дефиниция, която поне по моите наблюдения заребява доста хора по това движение. Той е като един някакси отпор на противовес на бързия живот и ако ще дори консуматорството, извинявай, малко англицизъм, на консуматорството и продаването, стремежа към постоянни продажби и създаване на нови по-високотехнологични неща, но пак по някакъв начин свързано с консумирането на тези неща. Mm-hmm. Пак изключваме, да кажем, пак технологията в болниците и други такива по-важни неща. Например, ако отвори човек Low Tech Magazine сайта, поне мен ме препращат към една версия, която се казва solar.lowtechmagazine.com. Те имат сървър, който върви само на слънчева енергия от соларни панели. Тоест това е solar точка, да. И след това. Да, тоест те по някакъв начин се опитват и да дадат пример за как може по-съвременни неща да бъдат нискотехнологични лоутек. Сега естествено соларния панел не е чак толкова нискотехнологичен, колкото лопатата, нали? Но говорим за един баланс между използването на необходими технологии и на нещо, което или на нещо, което може да не е необходимо и съответно по някакъв начин не би ни дало толкова много добавена стойност да го използваме, но в същото време изисква много ресурси, би било то да се направи или да се използва. Mm-hmm. Нещо такова е така по идеологическата идея на лоутек движението, да кажем. И тук може да споменим няколко други
разклонения на лоутек движението като ноутек, което е друга крайност, никаква технология. Те също имат списание. Да, нали? Да, имат някакво ноутек магазин. Него не съм го разглеждал толкова, между другото. Може би защото не ми звучи чак толкова привлекателно никаква изобщо технология. А то дали идва само по почтите, това е големия въпрос. Написано на ръка, може би от писари, които денонощно седят и... По почтата, кое да го не е по гълъби, пак не знам. По гълъби, нали? Да. Но... Да, има ноутек движение. Има... Тоест, абсолютно да се опитваме да избягваме всякакви технологични решения в живота си. Така ли? Това може би трябва да е ноутек. Аз поне така си го обяснявам. Ми да, това е в основата. Поне когато е възможно. Ето, както казваш ти, нали, в болницата сега ти като там има възможност посредством каквато и да е технология, дали по-напреднала или по-малко напреднала да спасят живота ти, очевидно едва ли ще бъдеш против. Да. Но може би това е до някъде съвпада с идеята на хората, които продължават да не искат да имат, да кажем, мобилен телефон в ден днешен. Да, да. Някой ще да ме намериш, знаеш къде живее или имам домашен телефон, айде ако го върнем, не знам. Ето, примерно е много интересно, защото за да отговорим на въпроса какво е не технология или нали, low-tech, дали ниска, дали бавна технология, ние най-малкото трябва да дефинираме изобщо какво е технологията. Тоест, low-tech всъщност от каква степен на технологичност ни отказва. Това е много интересно. Да, да, така е. Да, както казах, не съм задълбавал много в ноутек движението. То ме струва като по... Може би още по... подтиквано от икономически, политически, идеологически причини. Тоест като поредните нови лудити, които са там против... Да, точно. Въвеждането на някаква технология, която може би ще замени и човек до известна степен. Да, да. Всички тези движения, може би в основата си съвременните, тръгват от лудитите и това мисля, че го споменахме в някои от предните епизоди. Със сигурност, даже. Да. Как след индустриалната революция в Великобритания още има отпор на срещу това автоматизиране. Сега може би има повече нюанси в съвременните лоутек движения или лоутек движенията. Един вид е съвременните лудити. Това няма нали, нужда да го заобикаляме. И този нюанс е, че има повече фокус върху енергийната ефективност и може би е свързан с климатичните промени като цяло горивата и така нататък. Как може да имаме едно по-устойчиво общество предвид това, че след някакви 100 години, не знам там колко, ще попривършат запасите от фосилни горива. В този смисъл и соларната енергия всъщност се явява някаква форма на ниска, по-бавна или по-изостанала технология, доколкото тя използва просто енергия, която идва от лъчението на слънцето. Това е нищо повече. Да, да. И съвсем не е. Тоест, всъщност нова технология и low-tech не се отричат едно от друго. Да, някакъв баланс има. Сега, нали, пак казвам, може би може да се срещнат и крайни мнения, при които сигурно се изключва това, но да кажем, че в по-балансирана, така по- обща категоризация е някакъв баланс между нова, но и оптимална технология и енергийно ефективна технология. Сега, например, Low-Tech Magazine правят май всяка година някакво събитие в Брюксел, ако не се лъжа, или може би в други места в Европа, да, на което показват как да се направи човек генератор от колело. Нали, но това звучи малко като Black Mirror. Може да прозвучи така. Няма да тръгнем всички да караме колела в домовете. Да, ума имаше даже такъв епизод, нямаше ли? Ами не си спомням. Black Mirror. Може би. Как, или беше стичане нещо, ако не се лъжа. Може и да бъркам. Но на така имаше нещо с едни дето тичат. И генерират някаква енергия. И генерират нещо и точки или какво беше, това беше нещо състезателно, струва ми се. Black Mirror ли беше това? Сигурно е било Black Mirror. Така, и аз съм го гледал. На мен ми звучи малко като Black Mirror антиутопия, това да трябва да се генерираме електричеството, като въртим педали по часове нали, у дома. Може и да изпускам някакви детайли, при които това наистина може да е полезно и приложимо в някакви ситуации, но точно този пример на мен ми е по-скоро, може би, любопитен, интересен как... Това може би е някаква стъпка в развитието на енергийната технология,
но със сигурност не го виждам като нещо толкова полезно съвременно. Но пък е интересно. Това е другото, че поне мен ме привлича от някакво любопитство, леко лудитско любопитство тези, mm-hmm. тези идеи, но самия аз мисля, че не изпадам в тази крайност, чак да отричам хай-тек изцяло, нали, новите неща. Доказателство за това е, нали, факта, че тук сме изцокали едни лаптопи. Да, да. Все пак, за да покажем, че не сме от тези напълно да, отричащи. Да, да. Друг път сме били с тетрадки, естествено, което пък тук сега да покажем, че имаме и ние друга страна. Да, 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 сме, нали, по-балансирани. Показваме така малко, провокираме малко. Mm-hmm. Но, да, ще да отворя една скоба още за едно-две разклонения. Това ще просто да те питам. Да, да довършим. Има small tech, малки технологии, които е като противопоставяне на big tech, на големите ага. технологични компании. Пак по така, може би съвременно движение. И пак един вид се бори срещу консуматорството. Като набляга върху повече колаборация и сега правото за поправяне на така наречено right to repair, да. Също е нещо популярно и с резон вероятно. Сега това е доста дълга дискусия само по себе си, аз не съм специалист за да се mm-hmm. изказвам по нея, но е нещо, което определено е популярно. Поне в Европа, нали, стремежа към това хората да имат повече контрол върху технологията, която притежават. Да. С оговорката, с нелесковата, че все пак колкото по-сложни стават технологията, толкова по-съвсем логично трудни за разбиране стават mm-hmm. и няма как, както преди 100 години, примерно, хората са си оправили, а сега 100 може би няма, преди 50 години може би повече хора са си ремонтирали сами колите, сега не е толкова лесно това. То лека по лека хора вече не могат да си сменят и кружките вкъщи, така че... Да, с различни неща, колкото по-сложни и комплексни като технологии стават и също това е свързано и може би с смаляването на технологиите. Нали, процесорите стават все по-малки, сега не са тези стаи, които са били преди да. Компютърта, нали, мейнфреймовете, които са били преди 50-60 години. И няма как да не това да не доведе до чисто естествено до по-трудно поправяне на тези неща. Но това, нали, пак бих казал, че не е основното нещо при low-tech и при бавна технология. И другото е, на което на мен звучи малко по-интересно, wild tech, някакви wild. Диви технологии. Добре, диви но технологии. Това ми се струва малко по-вече не толкова свързано с така да кажем противопоставянето към големите mm-hmm. компании или климатичните промени, ами просто малко по хакерско движение. Аха. Един вид някакви интересни, разчупени по-нестандартни неща, които да правят хората с технологии. Примерно това, което ми хрумва е, че има движение за биохакери, хора, които слагат примерно чипове за врата или карти в подкожата. Това определено не е low-tech, не е, нали, ниска технология, но по някакъв начин пасва на дивата технология, така да се каже. Излизаш от рамките. Дива в смисъл, че бягаме от всякаква форма на регулация, да речем, която би могло да има. Така малко, как да кажа, като да... Аз си представям тия... как се казват, outlaws, хората извън закона. Искаме да имаме някаква технология, ма да не е много-много регулирана, нали? Не е нещо, което го поддържат големите IT компании или нещо, което държавата да налага върху него определени правила. Нещо, което аз да си го ползвам, аз да си го правя, нещо, което ми служи на мен. Такъв тип ли е това WildTech? Да. Аз как го разбирам, между другото не е толкова популярно сякаш самото WildTech, но и доколкото разбирам, има връзка и с използване на каквито джаджи намериш, да. За да мастериш някакви неща от тях. Това всъщност използването на някакви съществуващи или остатъчни материали и ресурси също е доста ключово в low-tech движението и вече за това ми струва, че
си струва малко повече mm-hmm. да се говори и да се обсъжда, защото понякога не е прекалено лесно да захвърляме някакви неща. Все по-лесно и по-лесно става в интерес на истината да. Това, тъй като, както виждаме, се появява новото ново, което заменя старото и айде. Дори само в нашия живот, в твоя и моя, дискетите ги замениха, дисковете ги замениха, флашките ги замени облака. Локмените. Нали? И локмените, които аз показах на сестра ми локмен преди... Сестра ми е родена 2000-та година. Преди една-две години някъде си изробих стария Sony Walkman, между другото... Гениално, той всъщност е Sony Discman. Walkman също имам, но да. Конкретно изрових Discman и го дадох и я питах дали може да каже какво е това нещо. Желязно устройство, веднага включа го да се зарежда, т.е. той имаше батерия някаква и веднага светна и си работи идеално. И тя каза, че няма абсолютно никаква представа каква е тая джаджа. А да. Тя е родена 7 години след мен. Да, ми да кажем, че в WowTech би било да... използваш, да отвориш частите на Walkman-а и да ги използваш нещо друго или да го използваш като, нали, то се върти вътре там, mm-hmm. все пак, да върти касетката, да въртиш, не знам, в момента много импровизирам, но по някакъв начин да не го използваш като Walkman, да го приспособиш към някакво към друго, друго. Каквото и да е, ако щеш лампичките или за, няма значение. За твоя бутоните. Си нужда, нещо, което, защото така ми звучи това малко wild, винаги на мен ми казва да бягаме от държавността, от уредбата, нали, за това казвам такова, някакво антисистемно движение. Така ми звучи, да, на мене. И другото, което е близо вече доста до low-tech, по моите лични разбиране, да. Е ретро-tech. И май си бяхме говорили малко с тема за това даже. Нали? Вече стигаме до общото пак с предните ни епизоди. Как стават популярни някакви елементи от ежедневието, от живота на хората, когато той е бил малко по-бавен. Ако теглям чертата, аз виждам в low-tech и retro-tech точно това. И затова според мен стават популярни. И може би дори мен самия ме влече по някакъв такъв начин, защото сега си казвам по няколко пъти как не искам толкова много да си гледам телефона, обаче съм свикнал, нали? Той е малко или много някаква отделна част от тялото. Освен вече. Всичко друго. Да. Изискваш те някакси там, знаеш, че хората те търсят, те знаят, че могат да те намерят, знаеш, че има интересна информация, която можеш да проучиш и така нататък и те влече към него. Да, и примерно вчера гледах не стар филм и хората си, някакви героите си вървят, гледах Purple Noon с Ален Делон, първият филм за Том Рипли. Да, първата адаптация. Да. И просто осъзнах в някакъв момент как те нямат телефони там, нямат смартфони, нямат да. Лични телефони в филма. И как ако това се направи сега, то всъщност има една нов мини сериал с Андрю Скот. Не съм видял колко ползват смартфони в него, но да си представих как ако трябва да е реалистично да се направи съвременно. Еми, хората там, като се вървят по улицата и си говорят, няма да просто да вървят по улицата и да си говорят, ами ще вървят по улицата, ще си говорят и през някои минути ще се гледат телефоните. Нали? Направен е много, много реалистично, т.е. не е отнесен към наши дни, отнесен е към оригиналното супер. Време, когато се случва историята и целият черно-бял. Екстра. Което добавя така един допълнителен пласт на усещане, че е нещо, което се е случило в миналото ни. Това е много добра причина хората да нямат телефони. Абсолютно. Даже има един, аз сега като го каза и се сетих така и така, щях да насоча разговора на там. Има няколко пъти един грамофон с конкретна плоча, която се върти. Нещо, което не е характерно обаче само за тогава, а можем да видим все повече и повече в ден днешен, mm-hmm. защото се заражда, завръща се тая любов към грамофоните. Сам виждаш дори тук в София, което макар и достатъчно вече интернационално място, си остава София, една балканска столица, се появяват все повече и повече магазини за плочи. Много от хората около мен, ако вече не слушат плочи, то се замислят дали да не слушат плочи. Един различен начин, по който да нали вече не да даже не бих употребил глагола да консумираш музика, защото аз много не харесвам идеята изкуството да се консумира. Звучи ми просто против моята собствена представа, но е истина, че понякога съм имал чувството, че конкретно пък за музиката, нещо, което е относително кратко и което можеш да възприемаш докато вървиш по улицата. Нали? Много по-трудно е да гледаш филм или някоя картина докато вървиш по улицата, но да слушаш музика докато вървиш по улицата или чистиш или правиш нещо друго със сигурност. И то много се усеща като консумация. Ето като пускам един безкрайен плейлист, нали? Той ще ме захранва песен след песен. Докато слушането на грамофонни плочи
си е ритуалистика. Всъщност ти вдигаш капака на грамофона, изваждаш плочата внимателно, поставяш я отгоре, преместваш иглата, пускаш я да върви, слушаш бавно, спокойно. Може би ти се иска да превърташ, ма превъртането не е цък следващата песен. Не, че не можеш да го направиш и да дигнеш и да отместиш по-напред с грамофона, но на мен поне докато слушам така музика, не ми се иска да го направя. Да, да, и абсолютно. Всъщност аз това исках да те питам, защото аз правя такъв паралел, правиш ли го и ти, между това лоу-тек движение и ето това ретро-тек, т.е. връщането на слушането на музика на грамофон или на лентовата фотография, нещо, което също ми се случва на мен в момента и се случва и на други хора. От миналото лято, вече почти една година, снимам на лента и ми е много интересно и ми е много готино да се занимавам. Аз не си поравявам сам филмите, нали, все още, най-вече, защото нямам време да седна и да разуча този процес, но ми е интересно да слушам така. Много по-интересно ми е, отколкото да пусна телефона ми да направи 100 снимки на едно и също и после да избера едната, която много ми харесва. Да. И никога да не я изтри от телефона си, който ми казва, ай, клаудът ти е пълен. Да, или изтри малко файлове, или той ти казва изтри малко файлове, той ти казва, купи си още място. Да, казва, купи ти още малко за повече. Имаш нужда от повече място. Всъщност този тип... Този тип лоу-тек решения или ретро-технологии, те всъщност те ти казват нещо друго. Те ти казват, лоу, знаеш какво? Един черно-бял филм, който е по-ефтин от цветния филм, струва 15-20 лева и проявяването ти струва още 15-20 лева и освен всичко друго, това са ти точно 36, ако си късметлия, нали, 37 снимки, които можеш да направиш. И да, това е. За тия пари една снимка ти струва повече от един лев на практика. Не е безплатна като с телефона ти. Тоест помисли си хубаво какво наистина искаш да снимаш. И това със сигурност се отразява на начина, по който и възприемаш света около теб. Тоест насякъде, ето аз пътувам с тая камера наляво надясно и като видя нещо и си казвам сега това заслужава ли си да го снимам? Толкова ли е хубаво, че си заслужава да една поза да отиде за него? Да, не прехосваш толкова, така да кажем, усилия, ако щеш дори. И това отпраща към това, което ти казваш. Повече опазване и повече рециклиране някакси. Т.е. ти мислиш как да използваш нещата, които имаш, а не просто давай напред с гигантска скорост. Бум-бум-бум-бум-бум. Да, снимка след снимка. Да, така е. И рециклирането, и то е пак по някакъв начин свързано с енергията, нали, преизползването на нещата. Да. Пак може да се сега в момента може да се видят всякакви крайности. Може да видиш хора, които са изцяло ноутек, нали, рециклирали всичко, не ползвай компютри, не ползвай телефони. На мен повече ме прилича точно, което ти казваш. Не е тоталното изключване на всякакви технологии. Ами по някакъв начин използването на правните технологии, така че да. Две неща. Едното е това, което казваш за фотоапарата и грамофона и така нататък, да забави малко. И другото да сме малко по-малко, да прехосваме малко по-малко, може би. Да. Нали? Като сега. Естествено, за второто някой може да каже защо ме занимавате с това, нали? Тук какво си искам ще правя, което може би е валидно, да. Сигурно. Няма, нали, не се налага, не мисля, че трябва да се налага защо, но всеки аз поне така вярвам. Но може би пък е нормално, че в ситуацията, която в момента, нали, света и така нататък живеем, става по така злободневна тема. Нормално смисъл, че вече започва да се усеща много сериозно технологичната умора от това, че за всичко има технологично решение. Да, вече виж този часовник не само следи пулса ти, ами наличието на кислород в кръвта ти. Страхотен е, купи си го, защото предишният ти не става за нищо. А, имаме страхотна гривна за теб, която следи еди какво е там, спортните ти постижения. С тези нови лещи можеш да виждаш цветовете, които искаш. Натисни върху лещите, ще блокираш зеленото и така нататък. Да, да. Сякаш всичко е проблем, има нужда от някакво технологично решение. И ето пример, който даря с аналоговия фотоапарат е добър. Аз мисля, че пасва на лоу-тек, защото най-малкото компонентите, частите, които се държат, са по-лоу-тек от дигиталните съвременни фотоапарати. Поне аз така мисля. Това също не съм специалист по фотоапарати. Може и да, нали, може и да греша до някаква степен, но така мисля. Най-малкото... сега някои хора биха гледали от гледна точка на какви ресурси са използвани да се направи, да се произведе нещо.
Това според мен е трудно човек да го мисли в ежедневието си през цялото време, така че предлагам да малко да смалим така, обхвата, мащаба на low-tech балона, да не задобаваме чак толкова в това, но ако нали, някой се от слушателите се интересува и потърси, най-вероятно ще попадне и на доста неща, които говорят за това, като цяло по-оптимално използване на ресурси. Всъщност, да, по-оптималното използване на ресурси по един начин, както казах преди малко, според мен не е лошо да го имам предвид сега, но за да така малко да продължим да се отместим от дефиницията, защото сега малко доста говорихме за дефиниции. Мисля да дам няколко примера. Някои от тях ще ги взема от low-tech magazine, някои не. Какво те дават за пример като low-tech? Ето първото, което съм се отворил. Low-tech оръжие. Това не е нещо, което човек използва в ежедневието си, но определено нещо, което е много хай-тек. И да. Сега аз не си представям, че САЩ, Китай и Русия така нататък ще почнат да ползват оръжия, лъкове и прочее, но това е например, нали, как имаме нещо, което е хай-тек, но има и low-tech вариант. И как може да... Нали, това би било между другото интересно, просто като мисловна игра, да се представим свят, в който продължаваме да водим войни, както последните 100-200 и повече години, но със същата технология, която сме имали преди 10 000 години или даже 20 000 години и прочее. Всъщност може би било доста неприятно, но да, мисля, че аз не ми допада тази идея. Но въпросът е, че това е пример за по-нискотехнологично. Да. И сега, може би, не става просто само за война, все пак се ползва за лов в някои общества, в по-примитивните общества, дори съществуващи в момента, се продължава да се използват такива технологии за лов. И пак, нали, не казвам, че хората в бълнената и в гората трябва да захвърлят пушките, да ги стопят и да почнат да хора да ловят глигани с лукове. Но просто като пример. Друг пример. Кораби с платна. Кораби с платна. Да, кораби с платна. Сега, това също не е нещо, което... Или поне аз не се представям, че е нещо, което сам човек може да направи е така като хоби. В задния двор на рекичката. Аре да играем нещо или да излезем на бар. Еми, не, тук трябва да се направим кораб. Трябва да довърша палубата, нали? Да, може би след няколко седмици ще съм окей. Okay. И отново, после може да сложим в линковете, има статия на low-tech magazine за това. Интересното обаче е, че има няколко съвременни компании, които използват точно такива кораби за търговия, да пренасят стоки между някои от тях между Европа и САЩ. И има някаква Коста-Рика компания, Cell Cargo, които правят такива... Отново с идеята, както това, което споменахме за слънцето, да използват този природен ресурс, който е вятъра, да, който няма нужда от нищо допълнително, за да бъде придвижван, за да... Всъщност да придвижват тия товари, които придвижват, така ли? Да, да. Сега супер. Отново не казваме, че това е много по-добре от всичко, което съществува в момента по-хай-тек, защото със сигурност може да пренася по-малко товар, може да изисква по някакъв начин различни усилия, повече усилия. Нали? Едва ли много хора знаят как да... Така, най-вероятно така да се каже, за бизнеса е по-лошия вариант, по-малко оптималния вариант. Да, но в същото време не използва никакво гориво и това може за някой да е привлекателно. Еми, то е супер, ето, нали, това е, говорим за същия свят, в който авиокомпаниите се опитват да намалят емисиите, които идват практически от горивата, които се използват. Да, да, и определено... е по-бавно. Според мен, аз предполагам, че е по-бавно. Сигурно. Тук пише, че от Холандия до Индонезия се стига за 65 до 78 дни. Категорично е по-бавно, да. Два пъти по-бързо, поне според статията, е с съвременен кораб търговски с контейнери. Но май... Да, става просто през Суетския канал. Да. И така, нали, виждаме, че не става просто за нещо, което
лесно може да замени всичко съществуващо и не го казваме това, но много има като пример дори реално използване в извън лични индивидуални употреби. Ето на холандската компания Fair Transport. Cargo Under Sail е мотото им. И тези компании, доколкото разбирам, някои от тях имат по един-два кораба. Нямат много кораби, но... Но самият факт, че съществуват такива компании, значи, че все пак тези теми, тези идеи стават популярни до такава степен, че някой да създаде комерциална компания, която да го права като услуга. Да, тя може да не е много голяма компания, но за сметка на това изглежда си имат някаква ясна цел и някаква философия и политика, която следват в работата си. То може би до известна степен и тази идея за ниски технологии и така нататък има общо, ето както каза ти, какво беше, small tech, малки технологии, т.е. до някъде изповядва идеята за изпадането в някаква форма на по-независими изпълнители, т.е. отделяне от големите компании, големите модели, големите поточни линии и така нататък. Да, има така че компания, която има един или два кораба, нали, тя е абсолютно несравнима с някакъв гигантски там магнат корабен, който си разпраща товарите по целия свят, но за сметка на това пък употребява технология, която е много по-опазваща околната среда. И до някъде има и друго нещо, много по-изграждаща човешки качества, нещо, което според мен е една от основните причини, говоряки си за причини, защо тези low-tech решения започват да се появяват. Може би защото лека по лека се усещаме, че всичко, което е високи технологии и все повече да напредваме, да напредваме, да напредваме, всъщност човечеството, т.е. хората, човекът не напредва в това нещо. Напредват предметите. Т.е. ние превръщаме предметите в основния фокус на нашата възхита дори. Можем според мен да излезем спокойно от тази позиция. Значи един опитен моряк, който знае как да плава на такъв един кораб с платна, със сигурност е много по-способен и съответно много по-достоен за възхита от мен, дет може да ме качиш на някакъв кораб и да кажеш, ето ти си тук шефа на кораба, гледай тоя компютър, нали, нещата. Не че му уважавам капитаните на по-съвременни кораби, но най-вероятно за екипажа цялостно на по-съвременния кораб нещата се случват доста по-лесно. Тоест те са там за ако нещо не стане като хората, да могат да реагират. В този смисъл, напредването на технологията и високите технологии просто създават предмети, които са много яки, много интересни и много способни. Но това в никакъв случай не създава хора, които са много яки, много интересни и много способни. И даже може би дори превключвайки фокуса върху предметите, омалуважава човека като присъствие в цялата тая картинка. Ние в крайна сметка не правим технологии в името на технологиите. Или поне това е някакъв много античовешки поглед върху въпроса. Да. Да, така е. Между другото, това може да го... Не се бях мисля толкова точно за тази гледна точка и звучи много, много логично, наистина. Аз виждам, между другото, сега като спомена това, една четвърта разпара вече, така... линия, по която може да... По един или друг начин да оправдаем това движение. И то е... Може би до някакъв свързано с това, което ти каза, но с идеята за запазването на някакво същество, някакви технологии, които сме използвали в миналото, но сме почнали да забравяме и има някакво опасно да забравим. Да се опитаме да го запазим това по някакъв начин. И... сега със сигурност няма как. Или, не, може би вече в епоха така хайтек обществото ни с интернет сървъри, компютъри и дискове и прочее, хард дискове и така нататък, може да запазваме много информация. Та може и вече да е по-лесно това, но може би има някаква полза, някакви по-ретро стари технологии, които не са ни толкова оптимални и полезни в момента. Просто с идеята да не ги забравим, по някакъв начин да ги практикуваме. И между другото, ти беше споменал за японските сглобки.
Да, говорихме си по-рано. Да. Точно и стана дума за Саши Моно. Мисля, че така се казва. Нещо това такова, май. Изкуство за наяд, не знам точно как да го определя, в което използват само начина, по който може да се сгубяват дървените елементи. Тоест фокусът там е върху минимално ползване на пирони, метални елементи или каквото и да било друго, лепило включително. Не само където е най-наложително. Се оказва, че това е абсолютно валиден начин да се произвеждат устойчиви на времето страхотни дървени предмети. Да, аз доколкото съм чувал такива точно похвати се използват и в някои храмове в Япония, mm-hmm. т.е. те са използвани в миналото, но и продължават ли съответно да се използват, да са част от храма. Но има нещо интересно, някои, сега не знам доколко е масова практика това в Япония, но има храмове, които части от тях през някакви определени десетилетия, някакви определени години се разгубяват и строят наново, ага, така че хората да не забравят как са направени в началото. Това не е нещо, това може би звучи много странно на пръв поглед, обаче аз като го чух за пръв път си казах, това е много яко. Също се е доста готино. Да. Обаче трябва да се замисля защо, защото нали, може би не е толкова рационално, защо да отделяш време, енергия, нали, може да правиш нещо друго, не е толкова оптимално, така да кажем. Та може би има някакъв отпор към това какво е оптимално, но с някакъв поглед към запазването на някакво знание и някаква устойчивост, нали, така, ако също може да обещим цялото това лоутек нещо. И това мисля, че нали, тези периодични разгубяване на част от храмовете са добър помагат пример. Помагат да се поддържа спомена как се изгубяват и как се разгубяват. Абсолютно, нали, така? Да. Аз се сещам за, между другото, две, ето сега като го споменаш, това по-рано, докато бях мислил по темата, не ми бяха хрумнали, но се сещам за две технологии, които ние практически сме загубили, даже повече от двето, сетих за още една. Които, нали, ноторно известно е в историята, че искаме по някакъв начин да разберем как са се случвали. Тъй наречения гръцки огън, който се използвали в морските битки, който не е загасвал от водата, е била някаква химична смес, т.е. смесвали са нещо, за да се получи този гръцки огън и той да гори. Ние в момента не знаем точно каква е била формулата на гръцки огън. Тя е загубена. Това е едно оръжие от античността, което ние към момента не можем да възстановим. Значи някакви хора преди нас, преди да имат ресурсите, които ние имаме, преди да имат интелекта, който ние имаме, така да се каже, преди да имат опита, който ние имаме, защото всяко следващо поколение по силата на традицията има опита на предишното, са могли да правят нещо, което ние в момента не можем да правим. И това е доста очарователно, но в същото време показва как, ето, ние се намираме в едно доста развито общество, но изглежда, че доста развито общество е загубило възможността да прави нещо, което по-рано, по-малко развитите ние сме могли да произвеждаме. Мисля, че имаше един случай за нещо, което струми се наричаше римски бетон, римски цимент, нещо такова имаше, което пак е някакъв материал, който се използва, нали? Ама май не е бил много устойчив и в крайна сметка и формулата на това е изчезнало. Как са построени великите пирамиди, нали? Не случайно там има въпроса за извънземните. Очевидният отговор, защото никой не може да каже в момента точно каква технология, какви кранове или какви други там съоръжения са били използвани, за да може да се направи това, което е било. То наистина е било чудо на древния свят, това нещо да се постигне. Такова чудо, че в момента, последно това, което бях чел аз преди няколко години, е, че ние в момента не можем да построим пирамида, като пирамидите, които са се строили тогава. В смисъл, в момента нямаме технологията, в която толкова прецизно да построим тая пирамида, което е скандално, имайки предвид тук изкуствени интелекти, които си измислят неща и прочее. Нали, пак казвам, това е някаква информация, която съм прочел преди известно време, бих я проверил още веднъж, защото сега в момента спонтанно ми хрумва. Но най-интересното, за което се сещам, е нещо, което тази Коледа ми попадна. Ние пътувахме за празниците до Сицилия и в Сицилия, нещо, което не знаех, се оказа, че расте папирус. И това е единственото място в Европа, където се намира папирус. На три места в Сицилия има папирус. Растение, което е било изключително важно в древността, на практика, преди да навлезе хартията масово да се употребява, в момента дигиталната хартия, която лека по лека я заменя. Mm-hmm.
По отношение на папируса има един музей, музей на папируса в Сиракуза. Това е, може би се превърна в един от най-любимите ми музеи. Изобщо съвсем малък, скромен, не голяма колекция, частично история, частично технология, частично предмети от папирус. Най-различни от ежедневни предмети, като сандали до лодки, които се употребяват и в ден днешен от някои племена в Африка. В музея на папируса това, което научих обаче най-много ме порази, е, че ние в ден днешен също така не можем да произвеждаме папирус, такъв какъвто са произвеждали в древността. Тоест, колкото и да се изследва и каквото и да се прави с папируса в момента, опитите да се създаде папирус от високото качество, с което е бил създаван някога в Древен Египет, не е възможно в момента. И това е отново една технология, която там пише, продължаваме да правим изследвания, ама към този момент нямаме абсолютно никаква идея защо на тях им се е получавало толкова по-добре, отколкото ни се получава на нас. Да, това е така интересно. Че, ето, оказва се, че когато нещо не е записано, дори да е нещо, което ползва в случая природни ресурси, нали? Тук не става дума за някаква висока технология в смисъл на измислили сме нова платка, която е 10 пъти по-малка, но върши 10 пъти по-голяма работа. Става дума за най-обикновени естествени ресурси, които се ползват и ние някакси тия тайни техните започваме лека полека да ги изгубваме. Може би именно и защото фокуса се измества към машините и в момента вече към виртуалната среда. Нали, по-рано е било към механизацията, а сега е вече към дигитализацията на живота. И колкото повече влизаш в дигиталното, сигурно си виждал, стана популярна напоследък, поне на мен ми се появи на няколко места, една картинка, която сравнява пет лога на примерно някакви големи компании, Facebook, Apple и така нататък, които като ги видиш Макдоналдс, веднага си сещаш кои са, и до тях сложени пет дървесни листа и пише, можеш ли да идентифицираш от кои дървета са тия листа. И истината е, че не, това е нещо, което в момента не ни е толкова необходимо, така да се каже. В смисъл, като излезеш на улицата, дали това е бук или дъб, както се казва, имаш една апликация на телефона, показваш дървото и веднага ти казва какво е дървото. Даже редовно ми се рекламират такива, които можеш да си сканираш болното растение и то да ти каже какво точно му е болно и как да го излекуваш. Но ние твърде много разчитаме именно на това нещо и в този смисъл пък се загубва една връзка с природата, която имаме. Природата се превръща в чущ обект, както всъщност, нали, тия дигитални технологии, високи технологии, напреднали технологии, те са чуждия обект, те са нещо новосъздадено, ново появило, с което практически няма история. То съществува от 2 десетилетия, 3 десетилетия, да кажем, най-дългите от 5 десетилетия или нещо подобно, и пък най-кратките от няколко години. И въпреки това, то изглежда като някакъв стандарт, докато природата, която винаги е имало, както се казва, преди нас и вероятно ще остане и след човечеството, ако остане някаква земя след човечеството, ни става все по-далечна, все по-чужда, все по-неизкуствена, но някакси нереална. Реалността се измества просто в друга посока. И това движение за low-tech, за по-бавни ретро-технологии, ниски или там както и да ги наречем технологии, малко или много е пък връщане към това, което е истинската действителност преди нашата добавена допълнителна действителност. Да, и аз мисля, че с това, което казваш и нещата, които обсъждаме, аз поне бих казал с оглед на това, че има някакъв резон в лудитството, поне някаква част от него. И може би дори е добре, то е някакъв скептицизъм, може би, към съвремето, но може да бъде здравословен, естествено, не е нужно да се отрича всичко. И аз виждам в тази рамка лотек, нали, където може. И дори може би е някаква, може би е някаква чувствителност, така подтиква към някаква чувствителност към човешкото, както спомена. Може би е добре като цяло винаги да има малко или много нещо лудитско или по света, в обществото, така, в нас. Да. Така че да не сме... Ето както сега с изкуствен интелект, нали, също. И може би, аз го виждам като отпор към изкуствен интелект, също като нещо лудитско, като нещо по някакъв начин пасващо на лоутек.
И не е непременно лошо. Mm-hmm. Тоест, аз не съм против изкуствен интелект като цяло. Не мисля, че лично аз това отново да. Съвсем друга тема няма да добавяме сега. В това не мисля, че ще направим скоро някакъв изкуствен интелект, който да ни унищожи. И съответно не съм против него, но абсолютно разбирам критиките от много сфери, страни, хора и така нататък, особено в свързано с културата към него. С оглед на цялото генериране на текстове, вече нали, много примери има как се използва за писане на книги и така нататък. Ето много, може би дори очевиден пред очите на примерът, който аз чак сега срещам като го казах това. Лоу-тек е да напишеш книга на ръка, дори ако ще на компютър, доста по-хай-тек е да напишеш някакъв промпт на ChatGPT да ти генерира книга на примерно 100 пъти или да, колкото трябва според лимита. Това е нещо съвсем нали, злободневно, което е много добър пример за лоу-тек. На мен не ми се иска да спрем да пишем книги, да създаваме изкуство. Ние самите нали, хората. Може би ставам все по-лудит и аз. Не знам. Устаряваш? Може би устаряваме. Да. Като цяло. Но между другото истината е, че в ежедневието ни все още се срещат доста начини, по които ние можем да бъдем по-низкотехнологични. Аз, когато зададе темата, започнах да си мисля кои са по-низкотехнологичните решения, които аз взимам в собствения си живот. Поради една или друга причина. Те причините са най-различни. Не всички са вдъхновени от това, че трябва нали, да живеем съобразно, да сме по-близо до природата или нещо подобно. Или по-далеч от тия бързи темпове на развитие. Въпреки, че е нещо, което си мисля. Аз категорично съм по-скоро критик на това, че нали, в негативния смисъл. Тоест, намирам го за нещо лошо. Критикувам факта, че се стремим повече към бързо развитие, отколкото към добро развитие. Защото бързо и добро нали, в никакъв случай не съвпадат във всички категории. Там, мислех си и се сетих, примерно, бяхме с Лили в Холандия преди няколко седмици и там хората масово се придвижват с велосипеди. Велосипеда на практика е някаква форма на по-низкотехнологично решение за придвижване. Абсолютно. Вместо автомобила. Нали? В същото време има пък електрически автомобили, които навлизат все повече и повече, което едновременно е нещо по-високотехнологично, защото със сигурност, както се оказва, производството на такива устойчиви автомобили отнема много повече, отколкото на стандартните до момента ползвани автомобили, които ползвани там дизелово-бензинови двигатели и така нататък. И в същото време обаче пък са някакси по-екологични, т.е. тук имаме някакво нарушаване на една от дефинициите на това, кои са тия технологии, както са соларните панели, същата интересна случка. Да, ами не, то може би общото е, че все пак може да има хай-тек нови високи технологии, които да са по-устойчиви. Така че нали, може, ако гледам от тази призма, те не се противопоставят. Нали, пак не казваме, че трябва да се върнем в праисторическата епоха. Да ходим до мелницата, за да някой там с воденичния камък да ни имели брашно на всеки от нас. Или при римляните нали, да се правим като римляните хляб и да пътища и прочие неща. Да. Или какъвто е друг пример такъв. Да. Но нали, тази чисто фундаментална като нагласа, с която се гледат технологиите, те не се противопоставят непременно. Да. Затова. Да. Така е. Сетих се, че нали, правейки го този списък, аз не карам колело много, аз ходя пеша, което може би в известен смисъл е no-tech, нетехнологичен подход към решаването на проблема за придвижването, но примерно да кажем, аз не харесвам много климатици и предпочитам лятото да си отварям прозорци така, че да става течение, което е някакво много ниско технологично решение, защото пак е някаква технология, нали? Не е просто отварям прозореца и влиза някакъв въздух, ами ще отворя тук стратегически тия прозорци, така че да се образува някакъв поток между тях и да ми раздвижва въздуха. Ами, то точно това с
топлината или студа съответно. Да. Аз много пример има Лотек пример за това точно как са се използвали от различни общества, култури за гледане на различни растения, да кажем. Mm-hmm. Как в по-студена, в студен климат може да създадеш така някакъв джоб, топъл, да кажем, дали ако изкопаеш земята нещо или ако направиш точно определен стил градина, каквето май във Франция е имало преди няколко стотин години. Сега трябва да потърся линка пак в Лотек магазин, но как са гледали овощни градини в някакви в условия, които са по-студени, но са създавали с начина, по който са направени стените на градината. Потоци от въздух. Да, топъл въздух. И такива неща адски много се срещат. И това не е нещо, което според мен не е неприложимо, защото ето на сега, нали, ако гледаме индустриална, от индустриална гледна точка, може би по-малко хора ще го направят. Обаче, ако един човек иска да си гледа нещо в двора някъде, защо не пробва нещо такова? Вероятно ще му е по-евтино, наколкото да извика, не знам, някаква компания да му построи парник. Или... А сега, нали, пак малко преувеличавам, нали, човек може да се направи с по-малко ресурси парници, но има някаква градация, има някакво ниво, нали, по... неща, които може човек сам да направи по-лесно, без да трябва да харчи много пари. Може би малко повече време, нали, обаче ще му трябва. И другото, нали, неща, които са доста по-лесни, но са по-скъпи, изискват повече ресурси да се направят и много често на малко по-голям мащаб, може би. Аз между другото искам да отворя на скоба само за японския храм, за който споменах по-рано. Да. Да го намерих. Това е всъщност Исе Джинго храма, който е може би най-основният японски храм като цяло, най-култовия или поне един от тях. Това не е просто някакъв случайен храм, при който се практикува, ами един от най-ключовите японски храмове. И на всеки 20 години се сгоява наново един вид. И поне се твърди тук от една статия на Smithsonian Magazine, която намерих, ще я сложим в бележките, че от 1300 години се практикува това. Ето от 1300 години, или грубо казано, ако го приемем за вярно, в Япония някакви хора са запазили тази техника. Те не са загубили много това най-вероятно. Да. Тези хора сигурно си ползват компютъри, ползват телефони, нали? Но на същото време са запазили това знание и това. Може в някакъв момент да направят нова сграда по този модел. Не е казано, че трябва да... Абсолютно. Че всичко трябва да е с тухли, нали, и ново. Даже ми се струва, че и към това, нали, има някаква така, някакво движение да по-свързано, нали, вече, нали, с климатичните промени и екодвиженията, да се практикува архитектура и строеш по-природно съобразен, така да кажем. Със сигурност има, аз пък се сещам, че преди известно време бях чел за конкретен начин, по който се строяли постройки пак в Древен Египет, по-късно наследено от арабските народи, които населяват практически същите земи в тая част, което е свързано с определени издължавания на някои от сградите и поставянето на малки отводи в горната част, подобно на комини, което е някакъв перфектен начин, по който да излиза топлината и вътре всъщност да бъде много по-прохладно, защото, нали, там на екстремните температури положителни трябва да се оцелява с охлаждане. Тоест естествен начин, както казват, и за затопляне, за охлаждане и така нататък. Друго нискотехнологично решение, което аз ползвам, докато повечето ми познати се хвалят и постоянно не спират да ми рекламират купуването на тези роботи, които ги пускаш да чистят пода ти, които обикалят къщата ти няколко пъти, малките кръгли роботчета. Как се казват всъщност? Това са някакви, не знам, прохосмокачки с изкуствен интелект. Сеше с тия дето румба тип неща, дето обикалят и чистят пода. Ама то румба е марка пак. Те си правят някакъв план на дома ти, обикалят го, блъскат си и после чистят. Това колко е супер удобно, защото ти можеш да си правиш каквото си искаш, цъкаш го и той обикаля и се занимава с тая работа. Някъде се заклещват. Аз още ползвам метла. Дори нямам прахосмокачка, по-удобно ми е по-интересно до голяма степен и го чувствам като някакво раздвижване и упражнение, това да си мета с метла. От друга страна, обаче, примерно от любимите ми нискотехнологични решения, писането на хартия, което в никакъв случай не съм отменил, намаля откакто се здобих с Remarkable, който и тук се е появявал няколко пъти, който пък се усеща като
забавяне на технологичното. Нали? Той не е хартия, все пак е някаква дигитална хартия, ама също така не е нищо повече от, един, от една дигитална тетрадка. Нали? Което е много по-различно от, примерно, Kindle, който е електронният четец, нали? Който като цъкнеш на дума и ти изкарва речник и ти обяснява какво и ти дава синоними и така нататък и така нататък. И също така спрях да използвам простор, нещо, което доскоро беше постоянно част от живота ми, така съхнаха дрехите ми и съм впечатлен от това сушилнята, всъщност колко симпатично много работа може да спести, както и миялната машина, въпреки че миенето на неща на ръка, нали, то си е също неизбежно, малко или много. Да, не става въпрос, нали, да, както казах, да влизаме в крайност. Защото да. Тогава само това ще да правим, вероятно. Нали, само тези къщни домашни неща ще останат. Да, ще трябва да бъдем домакини, поне един в семейство, да, може би преди било и по-подходящо, когато семейството е било по-многобройно и всички са живели в къщата, да има един-двама, които да шетат. Да. Имаме една приятелка, която така казва, че тя отраснала в по-малко населено място и вика, докато другите деца, нали, се случваше да си играят и тъна след училище, за мен беше, айде, трябва да се прибереш къщи, защото кой ще измете къщата, нали? Ами да, от тази гледна точка. Всички тези движения и идеи, за които си говорим, разбираемо са може би по-популярни и приложими сред хора или групи хора, общества, които живеят малко по-отделено от големия град, може би, да кажем. Да. И доста по-трудно се прилага в ежедневния градски живот. И това е разбираемо и според мен не е лошо. Няма как... Не става просто да оставим всичко това, нали, да отидем към... Не спяхме говорили и за... какво беше? Cottage court. Или да отидем да живеем в някаква къщичка в котеч, нали, в гората, като да. Някоя вещица там от приказка. Въпреки, че понякога наистина ми се иска и аз така да избягам, или като Хенри Дейвид Торо, нали, на езерото Уолдън. Да, да. Между другото, като каза Уолдън, попаднах и на някаква компания Уолдън Labs, които правят low-tech, low-tech неща. Те ги описват като solutions for self-reliance. Това е другото, нали, някаква автономност, човек да не малко споменахме, да не завезеш толкова от някакви големи компании или от ресурси, които не са толкова лесно добиване и намиране. Тада, Walden Labs имат някакви Walden Labs книги също и примери как да си направиш някаква автоматизирана такова, как беше на български, сомил, резачка за дърва, да. с енергия от вятър. Okay. Сега не съм го чекал, сега го виждам. Но да, могат да се намерят много такива примери. И Уолдън и Хенри Дейвид Торо сигурно са допринесли за до някаква степен популярността на това. Аз ще да спомена, като говорихме и все пак за града и за съвременна технология и така нататък, да. Че се поразрових и попаднах на една статия на малко пред няколко години на MIT Technology Review за 10 нови съвременни скорочни low-tech изобретения. MIT Technology Review принцип е медия, която говори доста за хай-тек неща, включително изкуствен интелект, компютри, но и те са отделили някакво време да споменат low-tech така, техники. И някои примери, които те дават, са ниско енергийно пак ми избяга думата, напояване на градини и прочее. Така. Това е нещо ново. Тоест, относително нововъведение, така ли? Ами да, даже пишат, че в някаква лаборатория в MIT, GEAR лабораторията в MIT, са разработили някаква система за напояване с слънчева енергия пак. Okay. Много често в тези разговори теми се връщаме в слънчевата енергия и като цяло възобновяемите източници. Еми епизода за Solarpunk-а дебне за тъгъла, Ники. Да, то е много свързано. Solarpunk-а, сега няма, може така да го оставим да визи малко, но Solarpunk-а е доста свързан с всичко това, за което си говорим.
Обаче, да, ти предлагам да го оставим сега така с Cyberpunk. Ние се така отлагаме го отново и отново и отново. Нищо, малко не, по малко така... да построим нарратива към Cyberpunk. Това ще бъде кулминацията на нашата серия, най-вероятно. Да, Cyberpunk е един готин пънк. Страх съм си фен на стандартния пънк, до някаква степен. Да. но ето, има нужда от... Пак пънк, лудитските неща, това е някакво противопоставяне срещу някакви популярни течения, така се каже. Те могат да се различни в различни периоди и моменти. А други low-tech неща, за които споменават в MIT Technology Review, филтър за вода, вместо си купуваш на супер нова вода или да застроиш помпи или биото тръби и прочее, в някакви региони, където водата е проблем, чистата вода, питена вода така. Е проблем, но все пак има някаква вода, може би могат да се ползват такива филтри. Друго... Хартиен микроскоп, нямам представа. Хартиен микроскоп. Е. Чакай да го видя. Фолдскоп, му казват. Okay. Също. Да, пише, че е някакъв, нещо, което съдържа всички ключови части от микроскопа, но се състои от едно парче хартия, което се сгъва. Mm-hmm. Не мога да се го представя в момента, трябва да го погледам после, но звучи точно... Дори още повече като low-tech решение, нещо, което аз бих предположил доста хора асоциират с хай-тек, нали, микроскопа. Сега може би фундаментално микроскопа не е супер хай-тек, защото го има от 110 години вече. Ама всеки, който е виждал електронен микроскоп от последните десетилетия, знае, че става дума за някаква абсолютно извънземна версия. Изглежда като магия. Да, абсолютно. Да. И даже беше тези фолдскопи струват по-малко от долар. Окей. Портативен тест за малария. Портативен тест за малария. Няма нужда ходиш, нали? Лотек тук е, че не ти трябва някаква болница или технологията в болницата, за да го направиш. Няма много примери, но изисква микроскоп. този тест за... Но може, ето в горни пример, нали, има някакъв лотех микроскоп. Могат явно... да се комбинират евентуално, а? Да, явно така дори в хай-тека по някакъв начин почва да се обръща внимание на лотека. И това според мен е добре. Да, тази... както си говорихме... Това лекото забавяне, стъпка назад, малко да погледнем отстрани всичките неща, които... То е някаква нужда от баланс, който започва да се губи в един момент, като се спускаш, нали, по парзалката на това колко е хубаво да си високотехнологичен и по пътя набрал ускорение, според мен света си дава сметка, че знаеш какво, дали не бързаме твърде много, я тук малко заби пети, нали, леко в снега да забавиш скоростта, да се огледаме, да видим около нас какви са дърветата, нали, покрай какво минаваме, докато се спускаме главоломно в някаква посока, защото, нали, тук аз, въпреки че са високи технологии, със сигурност не би го определил като изкачване непременно. И може да се окаже, че това е даже хлъзгав склон, който да ни отведе на много, много кофти място за човечеството. Или поне за човечеството такова, каквото е днес. Защото това също има значение. Тоест, в крайна сметка, това, което ние в момента определяме като авангардно, крайни, революционни, твърде бързи темпове, може да се окаже, че след 100 години са дори били някакви средни темпове и да кажат, тия бълъци тогава гледайте колко бавно са се развивали, тук при нас на всеки 2 минути се появява ново уникално изобретение, което променя света, нали? Те там, че веднъж годината нещо им се е случвало и вече е голямата работа. Но... Аз сещам за нещо друго покрай всичко това, което си говорим. Сетих се още докато мислех, но все повече и повече се убеждавам, че мястото му е тук. И споменахме Япония няколко пъти, разни японски изкуства. Може би не е толкова случайно, че именно тази държава се появява в разговора ни, защото там, както знаем, по отношение на традицията все още съществуват доста консервативни практики. Тя, всъщност, ти може би по-добре от мен можеш да кажеш, но моето впечатление като страничен наблюдател за Япония е, че там срещаме някакси двете крайности в най-
екстремните инверсии. Тоест, там все още има някакви хора, които като отвориш YouTube, може да видиш, че искат да бъдат традиционно шиноби и се учат на изкуството да стават невидими в гората и правилния начин да тичат и се обличат в традиционни дрехи от преди 200 години и така нататък. И също време имаш някакви супер високотехнологични нърдове, които искат следващото им гадже да бъде дигитално създание, когато те са прехвърлили или съзнанието си в под формата на някакъв двоичен код, нали? В смисъл, някакси тия две крайности съществуват в една и съща държава. Брутални традиции и брутален опит да излетиш някъде в космоса на технологичното развитие. Да, има такова, нали, на съжителство. Дори ето, като говорихме за храмове по-рано, в центъра на който е огромен японски град, може да видиш храм до някой небостъргач. Да, което е само по себе си силно супер странна гледка. Аз много бих се радвал да отида в някакъв момент и да го видя, но всичко това аз го свързвам с идеята, че бавните технологии, нали, освен връщането, това, което казахме, към природата или към представата за някакви по-спокойни времена или нещо подобно, са някаква форма за връзка и с човека от миналото, посредством традицията. Нали? Традиция буквално това означава предаване. Нещата, които се предават. И традицията, подобно на сега съживяването на интереса към грамофони и лентова фотография и така нататък, сигурно ти е направо впечатление, че е свързан и с възстановяването на всякакви ръчни занаяти. Все повече и повече базарчета се появяват по целия свят за ръчно правене. Аз мисля, че дори спокойно може да кажем, че днес в 2024 година хендмейд вече е дори дума, която може би леко почва да се изтърква. Да. Нали, преди 10 години беше: о, вау, виж, тук има базар на ръчно правени неща, дай да ходим да отидем да видим колко интересно, леле, тук някакви дъски, които някой ги е избирал е дървото и ги е рязал и не знам какво е правил тях. А сега е малко всеки месец по 10 различни, както ги наричат, поп-ъп хендмейд базари, нали? Да, просто произнасяйки цялото това нещо. Ето, отново, поредната смесица от нов език и ново, само че тук не е нова технология, ами нови социални тенденции с връщане към нещо, което е много традиционно. Mm-hmm. Но истината е, че тия бавни технологии ни свързват с хората от преди нас на практика. Тоест, те са някаква форма на предание, някаква форма на традиция. А пък точно тия ръчни занаяти, които до относително скоро са били основния начин, по който са се правили всички тия работи, носят със себе си, не знам, един много интересен дух. Аз сега не мога да кажа непременно, че мен директно ме привлича мисълта, че нещо е направено на ръка, но примерно да кажем, уникалността на тия предмети е много любопитна. Деца вика, всички имаме една и съща бутилка от Икея вкъщи за водата, защото сме отишли да пазаруваме, тя просто е добре проектирана функционална бутилка за вода с коркова тапа, която я има във всеки втори дом и във всяко трето заведение, нали? Ама доста по-яко е някой да ти направи, да знаеш, че ти е направил бутилка за вода, стъклена пак, която просто е една по рода си. Тя прилича на някакви други, но е всъщност не масово произведена, ами произведена конкретно за теб. Или си направен 100 бройки от нея и ти си се здобил с една от тях, като те всичките помежду си са различни, защото всяка една е правена от човек по-отделно. Това, че някой е вложил времето и майсторството си в един такъв предмет, то е много приятно чувство. Да притежаваш такъв предмет. Много по-хубаво, отколкото да имаш онова, което всички го имат. Нали? Ние, колкото сме се подигравали и сме се базикали, че сега като погледнеш в някоя от бившите съветски републики, как изглежда един дом от 80-те години, нали? Влезте в музея на социалистическото семейство, нали? Ще видите дома как изглежда, и че тази стая сме я виждали безброй пъти, защото стаите на нашите баби са били такива и на съседките са били такива, понеже всички са имали една и съща секция, една и съща маса, един и същи шкаф и тъна. И тук в момента не е чак толкова по-различно, просто местата, от които си ги взимаме, са различни места и, нали, моделите са малко повече. Да, не е един завод само вече. Не е един завод, малко повече са заводите, но пак не е толкова по-различно, докато един предмет, който знаеш, че е направен от някого, че той е вложил от себе си в направата на този предмет, че този предмет е до голяма степен уникален, нали, тук съм го донесъл, ние може би нямаме повод да споменаваме по-подробно, но на Валтер Бенямин
творбата на изкуството във времето на механична репродукция. Ужасен, импровизиран, бърз превод. Ма ти каза, че го имаме преведено на български. Аз да. Имам английско издание. Забравих обаче заглавието. Така съм го чел. В което той, нали, критикува в това есе на начина, по който аурата на изкуството, т.е. уникалността на изкуството, си заминава от това, че може механично да се възпроизвежда. Ето, репродукция, възпроизводство. Възпроизвеждане, механичното възпроизвеждане на изкуството. Говорейки си за Япония, всъщност на мен едно от първите неща, които ми хрумна е за тази тъй наречена Мингей теория, които са на фолккрафт, това е Мингей, т.е. да. Някакво народ, някакви народни занаяти, която я прави Янаги Суецо и неговата книга, аз не знам между дали си попадал, те са събрани някои от нещата, които чувал е писал съм, но не съм в нея. Много интересен, той е един естет-философ японски, нали, предимно в началото на 20-я век, там в първата половина работи. Тук не съм сигурен сега колко неща бяха събрани в тази книжка, която си взех аз преди време, но ето започва от 1933 година. Мисля, че докъм 70-те години все още пише активно разни работи. Тук се ми бяга страничката. Да. Ами, 47-ма, тук е най-късното, което виждам. Не, той всъщност господина създава някаква теория за красотата в тези ежедневни предмети, които, интересно, но противно на Валтер Бениамин, не са чак толкова уникални. Т.е. при тях това, което му е интересно, японската перспектива, или по-точно неговата перспектива, защото, нали, и в Япония е критикувана тая мисъл, е, че това са предмети, които са направени от анонимни автори. Нали, не е нужно да бъде, ето, разлика от сегашните хендмейд базари. Отиди на пазарчето, нали, на штанда на Ема, която всичките неща са штамповани с направено от Ема. Докато един там някакъв селянин, който просто може да прави дървени чаши, не чувства непременно, че трябва да си постави печата на тази дървена чаша. Ми, една за майка ми, една за съседа. Една за еди кого си. От друга страна казва, нали, направени са на ръка, което означава, че те по подразбиране са доста лимитирани като бройка, защото един човек все пак има ограничено време и ограничени сили, които може да вложи в правенето им. Интересно нещо, което влага допълнително и различно от нашето западно изкуство и различно от хендмейд базарите, нали, за ръкоделия. Айде, може би това е българската дума за ръкоделия. Казва се хендмейд, ама да. Да, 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 за това да използвам малко думата. Използва се, са, че са не скъпи предмети. Нали, Янаги Суецо казва, това са някакви предмети, дето, в смисъл, дървена лъжица. Може, ще си я купиш там от някакво село, сега ще я дадат сигурно, най-вероятно, даже няма и да ти я продадат. Интересното, които се използват масово, нещо, което пък сега хендмейд нещата претендират, нали, че не са, т.е. то не е масово, то е нещо, което по-скоро така е уникален, интересен предмет, някаква статуетка, фигура на ръка. Те не са толкова утилитарна, сякаш. В никакъв случай. Нали, има и чаши, има, да, и канчета, но... и всякакви други неща, но много от тях всъщност не са чак толкова свързани с употребата. По-скоро са декоративни, точно. В същото време Суецо Янаги казва да бъдат функционални, т.е. да могат да се... Сега гледай, казах му името няколко пъти наопаки, защото веднъж го превеждат по техния маниер, да, да, веднъж по нашия. Мисля, че Янаги Суецо трябва да му Янаги бъде името. Е фамилията, най-вероятно. Янаги, да, е фамилията. Тоест, аз приемам, че правилния начин, както унгарците, първо фамилията, после собственото име. Поне така, да. Да. И нещо, което е много интересно, че той в никакъв случай не влага, нали, така като четох текста ми, направи впечатление, не влага стойност в уникалността им. Напротив, даже. Тая уникалност е сета. Той казва, това трябва да са предмети, които лесно да могат да се пресъздават, лесно да могат да се възпроизвеждат. Но той намира някаква красота в тях. И тая красота до известна степен идва от... той говори за някаква форма на общност. Той за него най-големия проблем пред оцеляването на този тип фолклорно изкуство е, че той е израз на общността, взаимността, която хората влагат. Аз съм направил този предмет, за да се използва. Нали? Той е ежедневен, той трябва да ми служи. Та чаша съм ти я направил, Ники, за да можеш да пиеш вода от нея всеки ден. Не си купувай друга чаша. Нали? Чашата, която аз съм ти направил, много хубава и аз съм вложил от себе си за специален подарък за теб.
И това е част от идеята. И трябва, казва той, да се преодолее този индивидуализъм, за да може да някакси да обърнем внимание на това колко е ценен този тип изкуство. В същото време ти беше споменал, мисля, че точно в първия ни епизод, манифест за бавното живеене, това е Arts and Crafts Movement. Да, Великобритания, там, да. А, така, Великобританското движение. И там във Великобританското движение всъщност има по-различен фокус. Там не е поставено върху преодоляване на индивидуализма, ами преодоляване на някакви капиталистически такива нагони за масово производство. Тоест, колко е интересно как стигат до идеята за опазване на занаятите на Запад в Великобритания и на Изток в Япония по две, дори бих казал, противоположни линии, които се окажа, че водят, обаче могат да водят поне към един и същи резултат. Британците, които казват, нали, ние трябва да преодолеем това масово производство, капитализъм, бум-бум-бум. Японецът, който пък ти казва, ние трябва да преодолеем гадния индивидуализъм, който ни пречи, да разберем, че това е някакъв всъщност колективен, а не индивидуален акт. И може би това е все пак предизвикано до известна степен от политическата и философската обстановка в самите държави. Факта, че изтока и запада, нали, ние говорим, самия факт, че говорим за изток и запад и за източно и западно мислене, доколкото в тях има някакви линии, които могат да се нарекат общи за едното и общи за другото и съответно противопоставящи се на обратното. Нали, странно, интересно е, много, така, много провокативно дори бих казал, и аз затова препоръчвам Янаги Суецу на... така той се намира даже в моята книга, си я взех от Рим преди 2 години, беше на много видно място изложена, виждал съм я и в Барселона, пак в една книжарница на почетно място. Как се казва книгата, може ли пак да кажеш? Казва се The Beauty of Everyday Things. Това е само, ето, само една от версиите, нали, които са издавани. Подозирам, че има и други негови, защото доколкото разбрах, когато четох малко за живота му, нали, той е интересно да прочетеш и за автора, че той е бил повлиян от западни течения, включително, че той сам превежда на английски това Mean Gay като термин, като folk craft, т.е. като занаят крафт, за да го противопостави на folk art, което вече влиза в идеята за изкуство. И тук има, нали, нещо интересно пак сега. Кое е изкуство, кое е занаят, да, и така нататък. И... Ами то това ге на японски, тези две части, мин и ге, и второто може да значи изкуство. Може да значи, нали така? Да, а но първото той... значи народ. Цяло така, че да, това фолк частта е ясна. И той всъщност, може би точно заради това, да не го преведат като народно творчество, ето ти народно изкуство, той казва, не, това е народния занаят. Да, нали, настоява на това, че става дума за крафт. Ми те сякаш японците много се държат на запазването и сега на занятите, нали, както дадохме примери, да, с храма, но не само там. Сега аз не мога да сравня с цял свят. Нали, не съм цял свят, но и не знам толкова, но ми се струва, че доста повече човек може да срещне по-традиционни занятия, практикувани все още от хора. Да. Определено. По-традиционни методи за правене, било то на сембе, нали, оризовите бисквитки или мочи, данго, други неща за ядене, до... аз бях намерил всъщност една много интересна така комикс картинка, после може да я линкнем, за занятия, които са съществували, свързани с рециклиране на материали през периода Едо, преди 200-300-400 години в Япония като цяло. И, например, имало хора, които са се занимавали с това да... Сега съмняваме това да го има в момента, но тогава имало хора, които са занимавали, например, да събира счупени метли от къщите, да ги ремонтират или да ги приспособяват за други неща. Събирали са... как се кажеш, не жар, ами прах, който става от огнището, в огнището, избягаме думата. Пепел някаква. Пепел, там. Точка, да. Пепелта. Или счупени чадъри и така нататък. И са ги използвали за, нали, за суровина или са ги поправили. Поправили са ги и са ги пре... било то правили на нещо друго, да, или просто за същото нещо. Но има много такива занятия. И това е много интересно, наистина.
стари дрехи са се поправили. Сега това може би не е нещо типично само за Япония. Тези да. Неща, вероятно, чисто от необходимост хората са ги правили на много места. Но определено в съвременна Япония може да се види доста запазени занаяти стари. То може би може да се види дори и в културата им от ще сумо, в бойни изкуства, какво друго, стрелба с лък и прочие, нали, по-традиционни спортове. Как се казваше? Кюджуцу. Кюдо. Може би. Да. Но кюджуцу също би трябвало да е правилно, така че може и двете да ги има. Като думи. И усеща се, вижда се там. И само малко, може би няма как. То е нещо, което трудно бихме могли да направим. Вероятно е сега, ако си кажем, да почнем да го правим тук в България, след като или някъде, ако вече сме загубили тези неща. Нали? И тук идва тази идея за запазването на това знание. И това също е нещо общо с хай-тек нещата. Нали? Запазването на знанието е нещо, което компютрите правят на практика. Да. Или поне помагат за него. Тоест, високите технологии могат да помогнат ниските технологии да бъдат запазени във времето на практика. Да, могат, но дори ако щеш на някакво принципно ниво, това нещо е общ принцип между всички тези неща. Да. И може би, не знам дали го практикуваме достатъчно или не. Аз не мога да ходя да сочат пръст, нали, каза ти трябва да почнеш да ковеш утре, защото нали, ще забравя как да ковем, примерно. Като аз не го правя това нещо. Да, да, да. Но ето, може да се получим остани като Япония и други, вероятно, със сигурност има. И да малко по-съзнателно с тази лудитка чувствителност, така да кажем, да гледаме на някои технологии. Било то лоу-тек или хай-тек. То хай-тек в един момент също може да стане лоу-тек, нали? Днешния хай-тек. Ами, това е интересно, защото е утрешния лоу-тек. Точно да. Така. В смисъл, има и тази зависимост. Какво, нали, с това започнахме и разговора с въпроса, пак къде поставяме това, какво е технологията, за да мислим вече за хай-тек, лоу-тек и прочие разделение. Знаеш, къде още се запазват? Сега ми хрумна, освен в дигиталното пространство. В етера. В такъв тип музеи, които съхраняват пък някаква форма на традиционно. Аз се замислих в България, нали, докато ти разкажеш, запомням, се замислих какво всъщност имаме тук в България, което по някакъв начин запазва такъв тип традиционни технологии, защото ние и в повечето държави, ако не и във всички, има някакви начини да се запазват традиционни поверия, да кажем, чрез приказките и така нататък, или някакви ритуали, както ти е нестинарството, нали, нещо, което трудно може да наречем технология. Или народните танци, които са форма на изява на фолклора, но те не са нещо технологично. Ами, те са на част практика. От, може би, от нещата. Т.е. свързани с пармен, защото свързани с духа на някакво така е, време и хора. Така е. Но конкретно за наятите, които са вече нещо технологично, нали? Ако искаш да ходиш да видиш как работи мелницата, воденицата, задвижвана от водата, нали, отиваш в етъра, за да погледнеш там как малката рекичка върти колелото и то върти другото колело и се случват разни магии, които са ти напълно непонятни. И като инструменти също използват по-традиционни инструменти. И в този смисъл може да се окаже, че подобни места, такива музеи, ако можем така да ги наречем, аз не знам етъра дали официално се обозначава като музей или нещо друго, но да ги наречем музеи. Мисля, че се води, да, сега го гледам, регионален етнографски музей на открито. Музей на открито, точно така. За да показват, нали, и начина, по който е бил организиран живота, може би в подобен тип се оцели нещо. Потом те може да станат много ценни. В смисъл, те наистина могат да се окажат местата, на които се съхранява този тип технология, която остава по-назад. И в този смисъл си представи примерно след 150 години, как има музей с лаптопи и настолни компютри, защото вече всичко това е преодоляно изцяло. Нали? Ако искате да видите как едно време са се бъхтили да използват ръцете си, за да цъкат, вместо очите си само за да... или мисълта си само за да преминава някаква информация, ето може да отидете и да видите там традиционен лаптоп, нали, с клавиатура, на който да поштракате неща. Някой каже, ти са били страшни бълъци, аз си въобразявам думите и те се изписват автоматично под формата на някакъв текст, който се коригира автоматично и няма там пълен, кратък, член, запетая, ама всичко това е вече вложено в програмата. Само се върши, така да се каже. Между другото, като казвам това с мозъка, май сега съвсем наскоро излезе новина, че... За Neuralink ли? Да, че, нали, първия човек, на когото поне официално
Да. Публично се, се тества колко, мисля, че месец мина някъде и тялото му, т.е. вече не работи сензора или да, каквото се води там в мозъка му. Което, доколкото аз не успях много за да добавя това, доколкото разбрах, не е неочаквано, но пък може би има, нали, не си говорихме за технооптимизъм в някои епизоди тук, май за около изкуствен интелект, може би от, не е толкова добре за технооптимизма, поне от така, що се отнася до да. Мозъчните импланти и прочее. Между другото, като каза, ето разсетих, че бях попадал на една организация българска, и това не го казвам като някаква реклама, понеже аз не ги познавам и не съм... Да, ама ето нещо сетих. Интересно, което можем да проучим. Да, но ако някой му е интересно, мисля, че се казват Мещра и правиха Мещра. Събития, свързани с точно традиционни български занаяти. Мисля, че примерно ремонтираха или строяха части от къщи по традиционни начини. Сега му отворих сайта и не виждам да имат поне на сайта си много актуална информация, поне за събития, но, но да, това около етър е българските, конкретно български, в българския контекст. Те са архитекти, сега гледам и аз отворих сайта. Архитекти и инженери, основно в, в организацията. Да, може много би, готино. Може би ето нали, такива инициативи им са много смислени, поне според мен. Еми, със сигурност, както и вече изброихме, нали, известен брой примери, традиционните или старите, или бавните, или ниските, или както щедеш да ги наречем технологии, изглежда, имат известни предимства, които дори някои от тях остават неразгадани до ден днешен. Как за Бога са направили там гръцкия огън, пирамидите, папируса и тъна с толкова високо качество. Значи, има нещо в тях, което ние намираме за ценно и в ден днешен. И може би има друго, което ние в момента не оценяваме и чак когато бъде загубено като технология, бихме си казали, представяш си, тия са могли да го правят и без. Има и нещо друго, пак свързано с това, което всъщност ти каза, и сега се замислях за това, ако от някакъв дори по-комерциален и глобален така, поглед, тези инициативи, тези места като цяло привличат туристи, най-малкото. Да. Ако всичко изглежда някакво, ако България изглежда по същия начин като Лас-Вегас, да кажем. Добре. Два ли американците много ще мислят в България, защото могат да си отидат там, нали? Да, да, да. Но ето хората, които в Япония се кефат на храмовете, хората в Италия, нали, виждат... Признай, отиваш в Италия, за да седнеш в компютърен клуб, нали, и да цъкаш на то, ако има още изобщо останали компютърни клубове, нали, отиваш там, за да видиш нещо различно от това, което да, е тук. Да играш Марио. И така, и това, нали, дори от някаква гледна точка по-комерсална, може би може да привлече любопитството на, на малко по-външните очи. Точно така. Ами, аз за финал на нашия хубав разговор, който просто ни предпоставя към това да мислим за следващата тема, за бавната ни поредица, бих казал, че по твоя препоръка се разрови в Low Tech Magazine, в онлайн изданието им, и би ми било много интересно да ти кажа кои са статиите, които си отбелязах и които, ето, хората, които ни слушат и ни гледат, ако искате да видите евентуално какво може да научите в това списание, просто чуйте каква палитра от заглавия на статии се среща, като между другото е важно да кажем, че това списание, това издание пуска относително малко на брой статии. Горе-долу мисля, че 12 бяха писали някъде те, 12-тина до 20 на година, но всичките са много добре проучени, т.е. всичко това там е базирано на истински така обмислени разработки, исторически проучвания и прочее. Да, някой буквално може би с статии или снимки от стари книги, вероятно дори. Точно така. Защо офиса се нуждае от революция в машинописането? Машинописта, как се казва? Машинописът, нещо такова. Нещо такова. Как да запазим топла, хладната ни къща? Отговора, нали, не е с калорифер или нещо подобно. Или да я запалим. Или да я запалим, имат по-други решения на въпроса. Как да запазим напитките си студени извън хладилника? Тук представят някакви стари технологии, които са използвани от античността или от средновековието. Нали? И когато не сме на Антарктика. Нали? Също. Да. Върнете обратно конете с подзаглавие. Замяната на трактори с истински конски сили може би ще се окаже революция в агрикултурата. 2008 година е публикувана тази статия. Гейминг без кабели.
за настолните игри една статия в това как лека по лека започват да отменят видеоигрите. Ето настолните игри, за които също доста сме се говорили. А, така. Също 2008 година. Са точно low-tech еквивалент на компютърните видеоигрите. Какво ще стане, ако заменим огнестрелните оръжия с лъкове и стрели? Нещо, което ти вече разказа за него. Ще го тествам. Нямам какво да оръжие дори да заместя, но... Изгубеното знание. Въжета и връзване. Тоест, тук ще ни разкажат за различните тип възли, които можем да правим. Пинхол камера. Това са тия камери, които са, не знам дали си виждал. Те са супер нискотехнологични решения. То е тип камера, която може да направиш, не която записва видео, която прави снимки, в която просто в една напълно изолирана тъмна кутия, примерно кутия, буквално една кутия, се пробива много малка дупка, така че през нея да минава светлина. И ако има филм във вътрешната страна, който си сложил, естествено в напълно тъмна стая, за да не се освети и така нататък, и с достатъчно дълга експозиция се добиват много интересни изображения. Значи ето задължително пинхол камера, може да ти, ще сложим един линк и може да го проучиш, това е страшно любопитна технология, която практически без никакъв механизъм или каквото и да било, можеш да правиш снимки. Уловката е там, че една такава камера има на практика вътре една поза, която ти след като снимаш, нали, разкриеш дупката и влезе светлината, веднъж като го направиш това нещо, оставаш до там. На това положение. След което ти трябва някакси да отидеш да смениш филма или да имаш подготвени няколко такива устройства, с които да запазиш. Не е нещо, което можеш дори 36 пъти да заснемеш картини в града около теб. Така става по-близко до примера, който даря по-рано с Мингия нещата и чашите и прочее. Да. Точно така. Може би пасва. Как и защо спрях да си купувам нови лаптопи? Някакво обяснение на това, защо старите лаптопи са по-хубави. Да, това, нали, с темата за преизползването и по-малкото изхвърляне така, на неща. Точно така. И последната статия, която според мен е с най-предизвикателното заглавие и затова оставих за финал. Можем ли да подкараме съвременното общество само единствено на човешка сила? Тоест да се откажем изцяло от всякакъв друг тип енергии, освен тази, която можем да произвеждаме ние с телата си. И да правим пирамиди. И да правим пирамиди по цял ден. Пирамиди и фараони. Трябва да се пробва, според мен, му звучи като интересна идея. Да. Ще оставим, разбира се, в края на епизода, където и да го гледате или слушате, съответните линкове за много от нещата, които споменахме. Останалите оставяме на вашето любопитство. Ако, разбира се, слушатели и зрители, ви е интересно да ни споделите вашето мнение, можете да го направите, като подкрепите Рацио на racio.bg/support и ако станете наши патрони в Patreon, имате достъп до един страхотен Discord сървър, където продължават с пълна пара, ето да се върнем назад, парно задвижвани дискусии, нискотехнологични във високотехнологичната среда. Та заповядайте там да ни споделите вие какво мислите, за какво сте се сетили, естествено оставите и коментари в YouTube или ако може в платформата, в която слушате, аз не се сещам къде, SoundCloud със сигурност може да се оставя коментар, Spotify мисля, че не може, но както и да е, подкаста ни можете да го слушате във всички тия платформи. Още веднъж ви напомням, това е част от нашата поредица, посветена на бавния живот, бавното живеене, бавната философия като цяло. Четвърти поред епизод е, така че можете да видите. Освен нас, ако пък се интересувате от технологии, отново в Рацио подкаст, можете да слушате и Vox Nihili, което е поредицата посветена много често на пресечната точка между технологии и етика. Много от темите са такива, не всички. И разбира се, освен ежеседмичните научни новини, което е Рацио Уикли, има и една нова поредица, която съвсем наскоро започнахме, Агент 001. Да не го бъркате с 007, 001 е по-голям газар, в случай, че знаете как са степенувани агентите в коя е организация на Джеймс Бонд? Ми 5, може би, нещо да. Друго. Може би. Така, Агент 001, където пък разговорите, мисля, че гравитират поне до момента от това, което можете да чуете и да гледате, по-скоро около различни проявления на тези по
бързи, високоскоростни технологии, които все повече и повече навлизат в живота ни, и затова е много важно отрано да осъзнаем. Та, Ники, много се радвам, че успяхме да говорим пак. Я се радвам. Благодарим и на Георги Батилов, който тук ни трае зад камера във всеки епизод, и на Явор Пачовски, благодарение на когото чувате гласовете ни с много по-хубаво качество, отколкото бихте ги чували на живо. И на вас благодарим, че ни слушахте и гледахте, и до следващия път.